Над 200 деца взеха участие в лекоатлетическия уикенд Тракия, организиран по проект Децата и спортния клуб на Министерството на младежта и спорта. Спортното мероприятие се проведе на стадион Берое и в него се включиха деца от 6 до 12 години от 7 клуба. Това е състезание, което се провежда за първа година, лекоатлетически уикенд Тракия. Самия турнир е благодарение на Министерството на младежта и спорта и спортен клуб Лека атлетика Берое. В него участват 7 клуба от цяла България. Сами виждате, имаме над 200 деца. Стана един много хубав празник, имаме много родители и се получи много хубаво състезание. Малките лекоатлети се надпреварваха в дисциплините 60 метра гладко бягане, 600 метра гладко бягане, 60 метра с препятствия, скок дължина, хвърляне на копие, тласкане на гюле и щафета. Победителите бяха наградени с медали, а за всички участници бяха предвидени грамоти. Идеята е всички деца, които обичат леката атлетика и тренират, да покажат какво са постигнали през годината, понеже на тази възраст състезания не се организират и ние сме длъжни да направим всичко възможно тези деца да видят, че тяхният труд се заслужава. Състезанията се проведоха в южния край на стадиона, тъй като в другата част пистата все още е повредена. Ремонтът на увредените участъци ще започне до дни. Пистата ще бъде готова до 9 юни за провеждането на турнира Самарско знаме.